Hotspot. Hotspot. Здравейте, има мокри хора извън шадравана, как се намокрихте? Ами... Влезахме вътре. Сега сте далече от него. Ами отиваме на другите неща на Несне. Супер, добре, как се казвате? Аз съм Мимо. Аз съм Алекс. Илка. Криси. С Криси. Криси. Диана. Коя песен си избрахте първо качета? На 50 и Джеремая. Много яка песен. Кого ще поздравите с нея сега? Нас. Вас? И другата част от компанията, които ги няма в момента. И всички, които харесват хип-хопа. Yes, бе! Hotspot. Hotspot.